Здравейте на всички! Много се радвам да се видим. Днес ще си говорим за една много интересна тема, за групата на Хелеборус. Започваме с Хелеборус нигер, който се нарича коледна роза или черен кукуряк. Нарича се черен не защото венчелищата му са черни, както виждате те са бели, а защото корените му са черни. И затова лицата на хората, носовете им, устните им могат да са черни. Аз не съм го виждала в моята практика, но съществува като симптоматика. Но нека първо да започнем с информацията за източника. Та Хелеборус нигер или коледната роза е цъфтящо през зимата вечно зелено многогодишно растение. То цъфти около Коледа, в топлите зимни райони, но по-късно през февруари или март в студените северни части на ареала. Той е роден в алпийските райони и откритите гори в Южна и Централна Европа. Името му коледна роза идва от старата легенда, която гласи, че е покълнал снега от сълзите на младо момиче, което нямало подарък да даде на Христовото дете в Витлеем. И така, затова тези хора са зиморничави или обичат студени напитки, или се влошават, или подобряват през зимата. Виждате колко интересно от информацията за източника можем по-лесно да запомним симптомите на лекарството. Така, най-добре се отглежда във влажни, богати на органични вещества, хумусни, неутрални, доалкални, добре дренирани почви и обича полусянка или пълна сянка. Така, няма да се спирам на всичко. Растенията обикновено отнемат няколко години, за да се установят. Тоест има един бавен процес. Затова тези хора са бавни и тромави. Другото много важно за Хелеборус е, че цветовете имат нехарактерно формиране. Чешчелищата, обикновено служещи за защита от външни влияния, изпълняват ролята на цветни венчелищата, докато венчелищата са се смалили до това да съхраняват нектара. Също ви покажа тук. Ето ги тук. Това са тези малките, тук са венчелищата. И те по принцип трябва да са ето тук отвън и да пазят венчелищата. Ето тези тук цветовете, които ухаят, които привличат насекомите. И вижте сега, вместо да са по-големи от венчелищата, от чешчелищата, т.е. венчелищата са малки и затова пациентите могат да имат криптурхизъм. Криптурхизъмът е състояние, при което тестисите не са слезли в скротума, т.е. те са много малки. И другото интересно е, че чешчелищата, ето тези, вижте колко са по-късни. И затова пациентите хелеборус държат на външния си вид. Сега ризата им не трябва да е много тясна, ако са напълнели или как изглеждат. Те трябва да са модерни. И другото е, че те трябва да се покажат, че могат много, въпреки че са слаби и не могат. Те влизат в рубриката болстеринг, хвалят се. И така, а виждате и плодниците им как излизат навън. Ето тука. И колко много тиченки има, което говори за сексуалността пък на Хелеборус. Там има проблеми с сексуалността. Тя може да е потисната или силно изразена. И това идва от колоната, към която принадлежат първа колона. Магнолиите, в която егото все още не е развито.
И тук също темата е сексуалността, която, която или е потисната, или е прекалено или е в прекалено голямо количество. Или първа чакра е свързана с нашето самочувствие, с себестойността ни, с способността ни да се заземяваме. От тук тръгва цялата енергия, която захранва целия организъм. И тук първа чакра е засегната. И затова виждаме тук тези проблеми с чанчелищата, вечелищата, тези ярко изразени чашчелищата и плодниците, които излизат напред плодника. Това е мъжкия полов орган, който излиза напред така. И за това тези пациенти, въпреки че никъде не го е написано, аз имах случай, в който пациента беше много силно сексуален, с много извънбрачни връзки, което изобщо не е характерно за хелеборус. И когато разгледах устройството на цветчетата, разбрах откъде идва това. Така че е добре да обръщаме внимание на източника, той може да ни даде много ценна информация. И нека да се върнем на сферата на действие. От блогер на Хелеборус засяга ум, мозък, сензориум, нерви, моторни нерви. Той има автоматични движения и може ето така да си върти главата. Материя медика на Фатак, пълна загуба на съзнание, невнимание, тъп, глупав, бавно възприятие или апатичен, мрачен, отчаян, празен. И това характерно безмислено втренчване. Те просто е така гледат. И така, фикс идеи, меланхолия по време на пубертета, нещата изглеждат нови, подбира дрехите. Ето виждате тук защо. Ето, пак казвам, много е важен източник. Вярва, че постъпва грешно. Мисли, че ще умре в определен ден. Просто седи и не казва нищо, не прави нищо. Идиотизъм след апоплексия. Това вярва, че постъпва грешно, е описано допълнително много хубаво в материя медика на Шотън. Там той казва, че основният страх на Хелеборус е от това да не бъде зарязан, изоставен от семейството си. И другото е, че ситуацията на Хелеборус е такава, че той е видял нещо, което не е трябвало да бъде видяно. И той трябва да пази тайна. Но това е трудно. И като казвам нещо нередно, имам предвид някакво изнасилване или друго насилие в къщата, което ако го изкаже, мащата и майката или членовете на семейството ще го изгонят и той ще остане сам. Той е много зависим, като едно бебе, от членовете на семейството. И после ще го видим това и в Михал Якир. Много интересно. Но нека да продължим с ключови симптоми на Витулкъс и ще се върна на това. Отчаяние, агония, огромна тревожност, въртене на главата. Ето тук от Шолтън обаче разбираме откъде идва това въртене на главата. А то идва именно от това, че като го питат, видял ли си нещо такова нередно, той казва не, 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 не. И затова пациентите, понеже моториката им е нарушена, имат автоматизирани, автоматични движения. Нали, мускулите им отказват, те не могат да си движат ръцете, не могат да си движат краката, те са бавни, мудни, но могат да имат и някакви такива неволни движения. И това въртене на главата идва оттам. От чувството му, че е видял нещо грешно, което не трябва да бъде казано. То стои в подсъзнанието, разбирате ли? Така, менингит, енцефалит с притъпеност. Тази притъпеност е запомнете. Затова растенията бавно се развиват, защото всичко е бавно, тромаво, притъпено, сетивата са притъпени. Макар и само в крайна стадия, в такава степен.
че да седи и да гледа в една точка и да не ви отговаря нищо. И така, върти си главата от една страна на друга, дъвкателни движения на челюстта, постоянно движение на устните без да говори, зарева си главата във възглавницата. Отговаря бавно, има липса на изражение и така, урината е тъмно-червена, почти черна и това идва от черните корени, нали? Това ще го запомните и никога няма да го забравите. И като се казва, като знаете, че е черен кукуряк, никога няма да забравите, че Хелеборус може да има черна урина, черно лице, въобще черният свят ще бъде някъде изразен. Изпражнение с безцветна, прозрачна, разтеглива слус от друга страна. И влошаванията тук са дадени в колко часа. Влошава се от 4 до 20 часа след обяд, до 20 часа вечерта, от студен въздух. Тук темата за студеното. Значи той или ще е много зиморничав, или ще се влошава от студено. Понеже е коледна роза, расте през зимата, и така, че ще има нещо там с зимата свързано и с студа. Някои пациенти са много зиморничави с температура до 35 градуса. И така казахме, че Хелеборус принадлежи на разред Ранункулалес, който попада в първа колона магнолиите на растителната таблица. Това кореспондира с момента преди раждането, с периода на момента преди раждането, когато духът още не е инкарниран и те се чувстват объркани. Дали са в онзи свят още, когато са едно цяло с Бога или са тука, или са тука на този свят. Те още не са се отделили. Отделянето започва в втора колона. Тези колони са много интересни и сега ще видите как как рефлектират върху разбирането ни за Хелеборус, това знание. И попада на пресечната точка на 4, 5 и 6 ред, което ще видим какво означава. Четвърти ред е периода на ранното детство. Тогава, когато децата са игриви, любопитни, но пък не могат да си поставят цели. Такива са и пациентите от Ранункулалес, особено Хелеборус. Петият ред кореспондира с ученическата възраст. Там основното са способности, правила, закони. И за това той се чувства виновен, Хелеборус. Чувства, че ще сбърка, има страх, че ще сбърка, че ще направи нещата погрешно. И шести ред, когато вече е възрастен, там има проблеми с идентичността, интегрирането или объркване. Хелеборус не обича да е сред хората. Има проблем с интегрирането. Иска да е сам. И след лекарството те започват да се интегрират. И така, усещането на семейство Ранункулацея според доктор Шанкаран са остри, боскащи, болки, оголени нерви. Няма обвивка. Ментална, емоционална и физическа. И виждате ли колко интересно сега тук? Ето пак ще се върна на това, защо те нямат обвивка. И ето как тези тук венчелищата, вместо да са ето тук отдолу, ето тук трябва да са отдолу, те са тук са преминали вътре и са по-малки от чешчелищата. Оголени са. Растението е оголено, няма защита. И затова и нервите са оголени. И затова основното за ранокуаля са много нервни, много чувствителни към болка и раздразнителни. Лесно се възбуждат болки като шок, шокиращи болки и чувствителни за дреболи и избухване. И тук вече имаме пасивна, активна реакция и компенсация. Пасивната реакция е изтръпналост, активната реакция са много емоции, едната идва при пика на другата и компенсацията е невъзмутимост, не ми пука за нищо.
И това са вече, според миазма, различните лекарства, които попадат в семейство Ранункулацея. И какво казва Раджан Шанкарам в душа в книгата Душата на лекарствата за Хелеборос? Казва, той е в тифоидния миазъм. Тифоидния миазъм е много близък до острия. И там има паника, бързина. И тук това е странното, че Хелеборос хем е много бавно лекарствено лекарство на електрон. И хем е едно. И двата, това са две основни песни, които се движат паралелно в Хелеборос. Едното е страха, искам сега тук бързо да се излекувам. Трябва да ми помогнеш, защото съм в депресия. И шумирам. Всеки ден страх от смъртта. То страх от смъртта не е само характерен за сифилитичния миазъм. Сифилитичният пациент, при него страха от смъртта е много отчайващ. Докато при тифоидния миазъм той се бори, той вярва, той дори да се провали първо, второ предписание, той ще продължи при лекаря, при хомеопата. Докато ако е в сифилитичен миазъм, той там едва ще отиде на преглед, ще обиколил някакви други терапии и най-накрая ще отиде на хомеопат и няма да има доверие. Докато тук той има много доверие в хомеопата. И много оптимизъм и се бори, за да това е при тифоидния миазъм, усещането е аз съм в критична ситуация, ще умирам, обаче ако се пребора, лесно ще изляза от това неприятно състояние, от това нали, ужасно близо до смъртта състояние. И Шанкаран след това казва, че той е много тясно свързан и с лекарства като опиум, но е по-остро в своите прояви. Опиум е такова наркотично лекарство, като и хелеборос. Хелеборос съдържа много отровни вещества, също така и наркотични. И опиум попада в същата колона. Ето сега ще отидем тук, ще ви покажа. В папавералес. Папавералес, чието усещане за страдание, болка и заровен жив. И тук същото усещане го имаме и при хелеборос, за страдание, за болка и за безчувственост, както при папавералес. Защото тук също при папавералес може да имаме или много голяма чувствителност към болка, или нечувствителен. Но само в една скоба. Основното, което доктор Шанкаран извлича за първа колона е чувствителност към дреболии. И така, той казва, че хелебор всъщност е най-нечувствителното от всички лекарства в нашата материя медика. Основното усещане на хелеборос е, че външната среда е толкова болезнена, неприятна. Виждате, болезнена. Тук усещането на папавераца. Неприятна, ужасяваща и шокираща, че той напълно се затваря от външния свят. И всъщност това е реакцията и това е механизма за спасяване на цялата първа колона. И той остава напълно погълнат, не вижда дори зрението му. Дори ако зрението му е ясно, не чува, напълно безразличен както към удоволствието, така и към болката. Отнема много време преди да отговори на въпрос. Но и той казва, че според неговия опит това е крайният стадий, който може да се наблюдава при състояние като енцефалит. При нормални обстоятелства хората Хелеборо живеят с огромна тъпота, вече нищо не ги интересува, не могат да регистрират нещата в нормален разговор, не разбират това, което четат. Сега, аз в моята практика не съм виждала точно този стадий. Ще ви кажа после, като започнем да говорим за случаите. Още малко. Една от болестите на хелеборос е нараняване на главата и тук се сравнява с арника. Но арника е в семейство композите, което попада в шеста колона, астералес, ето тук. Егото е много силно развито, докато тук хелеборос е като едно бебе, което е зависимо, прилепчиво, не може само да си върши обувките, да се нахрани. Така и
Пациентите Хелеборус имат нужда от някой до тях, който да им помага, да им казва какво да правят. Те са много нерешителни, като някакви бебета. Независимо дали са на 60 или на 40 или на 70, те си бебета. И така, рубрики Answer Reflex Long. Отговаря, дълго време му трябва за да отговори. Отговаря, повтаря въпроса, отговаря словно, бавно, автоматизъм, безразличие към всичко, безразличие към външни впечатления. Мускулите му отказват да се подчинят на волята. Сега, Михал Якер казва за Хелеборус Нигер. Отново подобни неща и основните теми, които тук съм изнесла, въвела са нервна раздразнителност, както казах това, и усещането на цялото родно колоцеяние. И затова ще видим и при пулсатила, и при цимицифуга, и при стафизагрия. Знаете, стафизагрия има потиснат гняв. Но тя вече е в раков миазъм, пулсатила е в психотичен. Така, няма способност да се защитава, неяснота, тъпота, хидроцефалия, депресия, усещане, че е празен, кух, бягане от реалността. И отново нали, делюзия, че е извършил престъпление заради това, че е на пресечната точка на първа колона и пети ред, който е реда на законите и реда. И така, много зиморничав или пък чувствителен към студено. Или по някакъв начин има отношение към студа. И сега центъра на Хелеборус. От всичко това, което казах, най-важното е следното: тъпота и безразличие, раздразнителност, объркване, дете, тифоиден миазъм. И още по-накратко казано, центъра на Хелеборус в контекста на подклас Магнолиди и семейство Ранункулацея е тъпота, безразличие и детско поведение. Само тези три неща. Запомнете. Като основни. По отношение на менталната картина, по отношение на общите симптоми и общите физически симптоми, запомнете студ и черно и мускулите не се подчиняват на волята. Сега, тук може да направим диференциална диагноза на Хелеборуса с Аконитум. И двете имат страх от смъртта, те са в едно и също семейство, ранункулация. И двете са раздразнителни, объркани, защото объркването е усещането на цялата първа колона. Объркване, незрялост, не могат да се справят с живота. Светът отвън е много плашещ. И аз се затварям вътре в себе си и се изключвам. Това е характерно за цялата първа колона, за всички родове и семействата, за всички разреди и семейства в нея. И двете имат детинско поведение, и двете обаче, Аконитум има бързи реакции, докато Хелеборус е бавен, тромав, безразличен. Аконитум е в острия миазъм, Хелеборус е в тифоидния. Аконитум има нормално мислене, Хелеборус има тъпота. Сферата на действие на Аконитум са нерви, сърце, сърцебиене. Той казва, нали, страх ме от смъртта, всеки момент ще умра, предрича и той часа на смъртта, както и Хелеборус. Но няма тази бавност, тази тъпота, това безмислено взиране. Което, между другото, аз не съм го виждала в моите случаи, така да кажем една минута да стоят и нищо да не казват и близките им да трябва да говорят за тях. Това много за малко, аз съм имала няколко случая на Хелеборус и много за малко видях една пациентка как е така просто застана. Много за малко и това тръсте много на штрек. И така, при Аконитум има мравучкане, студенина и изтръпване. При Хелеборус има моторни нерви са засегнати.
сензорна депресия, мускулна слабост и парализа в крайните стадии. Разлика с барита карбоника, при която също има тъпота, също е бавна, но при нея има имбецилност и бавен ум. Тук при хелебор сетивата са притъпени. И двете са зависими. И двете имат детинско поведение. Но хелеборос иска да бъде забелязан, докато барита не иска. Тя иска да е по-скрита, стои зад майка си. Хелеборос се облича модерно, а барита консервативно. Хелеборос е нерешителен от страх, че няма да се справи с отговорността. Извинете. Това е за барита. Хелеборос е нерешителен поради незрялост и няма теми за отговорност, докато барита е нерешителна от страх, че няма да се справи с отговорността. Тя е минерално лекарство, освен това при нея ще има усещане за липса, не съм доизграден правилно, не съм доизградена, не съм цялостна. И барита е в шести ред на първична таблица, реда на отговорността. И там са аурум, платина. И тук при хелеборос това е много далеч, той е напълно безотговорен. Много често може да го видим безотговорен, защото той е като дете. Една от главните рубрики на хелеборос е това Mind Staring Thoughtless, безмислено взиране. И тук са и други лекарства. Артемизия вулгарис, камфор, гуаяко. И каква е разликата с Артемизия вулгарис? Тя принадлежи на семейство композите, отново в шеста колона, отново егото е развито. Няма да има тази нерешителност. И също така заема видно място при конвулсивни заболявания в детска възраст и момичета в пубертета. Пациента също е раздразнителен и възбудим преди пристъпи на епилепсия. Но тук епилепсията е в центъра и епилепсия без аура, след оплаха или мъка, след удар по главата, с менструални смущения. Изобщо ключовата дума на Артемизия вулгарис е спаза, докато при хелеборос е притъпеност по-скоро. И Артемизия вулгарис е твърда в убежденията си, трябва да става на нейното. И в еволюционно отношение тя е възрастна, а не е бебето хелеборос. Не е зависима от другите. Тя е силна и се справя с живота. Разлика с Голаяко, материя медика на Фатак, той казва за Голаякум, че действа главно върху фиброзната тъкан на ставите и е полезно средство за лечение на артрит. Мускулите и сухожилията се свиват, което води до болка, скованост и подуване на ставите. Има зловонни секреции, експекторация, пот и други. Той също забравя особено имена, има силно желание да критикува и презира всичко. Е ленив, упорит и раздразнителен. Мен тук защо? Та имам две картинки. И сега има още два вида хелеборос, които Ян Шолта описва в неговата материя медика. И това са розовия кукуряк. Много странно. Или още така наречената постна роза. При нея основното е усещане за изтръпване, отвращение към храна, загуба на апетит, подобрява се от кафе, има слюноотделяне
И основното, което се повтаряше и при Шолтън, и при Ален, беше прострация. Тоест едно по-силно изразено състояние на тъпота и нежелание за нищо и прострация. Няма да ги има тези черни уста, лице, тъмна урина, черна. И ако работите с източника, от някъде ще излизат, ще преобладава розовият цвят. Другият е Хелеборус виридис, който е зелен Хелеборус. Ян Шолтън казва за него, че има дълбок летаргичен сън, усещане за изтръпване. Има усещане за топлина по цялото тяло, изпотяване на главата преди епилепсия, много е жаден и има неспокоен сън. Кларк казва, че произвежда бучене в ушите, сърбеж в носа и боцкане на езика, диария, стечни изпражнения, състояние на летаргичен сън. И тук интересното е нещо, е това, че Купър е излекувал с него язви на крака близо до глезена след провала с Хелеборус нигер. Също е случай на епилепсия при дете, като съпътстващите симптоми са главата се изпотява преди пристъп, диария в продължение на 4 дни и сънливост. И другото интересно за зеления хелеборус е това, че той расте върху варовикови почви. Варовикови и такива, които съдържат калци, калкария карбоника. Основната съставка на варовика е калциев карбонат. Това е калкария карбоника. И това означава, че в картината на този пациент ще видим най-вече симптоми на калкарея. И ако се чудите между хелеборус и калкарея, по-точното лекарство ще бъде хелеборус виридис. По отношение на случаите, аз публикувах един случай на хелеборус скоро. Имам и други, но тях съм, мисля, че един от тях съм публикувала преди това. Ако мога да обобщя, пак казвам, те не казват, при тях не съм забелязвала това безмислено взиране. Те просто казват, аз не помня. Една от пациентките ми беше казала, аз не помня какво, като отида на изпит и главата ми става празна и нищо не помня. И забравям всичко и се провалям на изпитите. И тя не можеше да намери кабинета. Объркването. Това се повтаря при всички хелебороси. Объркването. Това със сигурност. Но те могат да са много такива живи, да са интересни, да са забавни, да си правят шеги и всъщност да крият това, че не разбират въпроса. И да трябва времето, като разберете, че те всъщност отговарят нещо друго, не защото са толкова интересни и забавни и толкова истории могат да разказват, ами защото не разбират въпроса ви. И така, благодаря ви. Това беше за Хелеборус накратко. Който иска, ще му изпратя и други случаи на Хелеборус и също така тази PowerPoint презентация. И така, бъдете ентусиазирани. Хомеопатията е много интересна и прекрасна. И наистина, след всичките случаи, в които съм давала хелеборус, цялата тая патология, разбира се, изчезва. Другия ми случай беше на мъж, преди да завърша само. Мъж, който беше много нервен
Но докато говореше, аз забелязах, че той не ми разбира въпросите. И това безсмислено взиране няма да го видим в голяма част от случаите. Това, което се казва, че той е в тъпота и вече роднините говорят, това няма да го видим. Обикновено Хелеборос идва, говори нормално на интервюто, но няма да разбира въпросите ви. И вие това може да го разберете директно от него или ако забележите, че така бавно отговаря. И така, благодаря ви още веднъж. Надявам се да ви е харесала лекцията. Ако имате някакви въпроси, пишете ми. Започваме нов курс, който ще е много интересен на 26 май, който ще е напълно за напълно начинаещи. И по този начин ще разглеждаме всяко едно лекарство дълбоко и в детайли. Но край на краищата, ако трябва да синтезирам още веднъж всичко за хелеборос, объркване, раздразнителност и претъпеност, депресия, безчувственост. Чао от мен!